أشهد أن لا إله إلا الله شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За този последовател ще разказвам. Един от тях е Хазрат Саид бин Зайд. Баща на Хазрат Саид, Зайд бин Амр, и майка Фатма бинте Важда беше. Отношението му племе Ади бин Ка бин Луи беше. Кратко име на Саид бин Зайд Абу Лагър беше. И някои казват Абу Сор разказват. Той беше висок и жито беше свят и като жито и той беше брат от чичо на Хазрат Умар бин Хаттаб. Четвъртия поклон с Нуфел. Той се срещна с Умар. На осмия колон на Кааб бин Луи. Той е роднина на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сестра на Хазрат Саид Атка имаше нейна сватба с Умар. И сестра на Хазрат Умар Фатма стана с Хазрат Саид. И тя същата сестра, който прави така, че Хазрат Умар приел исляма. Баща на Хазрат Саид, Зайд бин Амр, по времето, когато не беше мусулманин, той се служеше пред един бог и търсеше религията на Хазрат Ибрахим. И казваше, че който е бог на Ибрахим, той е моят бог. И който е религията на Ибрахим, той е моята религия. В такава време имаха такива хора, които вярваха в един бог. И някои деца питат, че преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям, преди исляма, каква религия той имаше? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям служеше пред един бог. Зайд бин Амр. Всичките лошития и грехове и също от събранията на неверниците той не отиваше там. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям той се срещна преди пророк саллаллаху алейхи ва саллям да стане пророк. В книгата Бухари така пише, че Хазрат Абдулlah бин Умар каза,
че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Зайд бин Амр бин Нуфел в мястото на Базда се срещна. Преди това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше откровение. Преди той да претендира, че е пророк, преди беше тази среща. Балда от Мека е една долина, отива към Мека по време пътя на Теним. Там е тази долина. Пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям сложиха храна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям отказва да яде. Зайд каза, че аз също не ям това, който вие колете, аз ям само това, където рецитирате името на Бога. Пророк съвсем не ял, че те колиха тези неща не по името на Бога. Тогава Зайд каза, че аз не ям тези неща. И след това пише, че Зайд бин Амр казваше, че тези корените животни не са добри. Казваше, че агнето е създаден от Бог и от небето идва вода за нея и от земята има храна за нея. И защо вие тогава колете тези агнета по имената, изоставяйки името на Бога и другите имена да ви колете? Защо? И той не харесваше някой да коли своето животно на другото име, освен изоставяйки на Бога. И той мисли, че това е голям грях. Зайд бин Амр отказваше от идолите. И той също пътувал до дългите пътища в другите държави да търси единството на Бога. В Сахих Бухари Хазрат ибн Умар каза, че Зайд бин Амр бин Нуфел към Сирия отиде да търси истината за религия, да починява. Той се срещна с един евреин ходжа, с когото той питал на него за неговата религия. Той каза, че може би ще вярвам в теб. Той каза, че да не станеш в нашата религия, сега няма правия път тук. Иначе ти ще имаш наказанието на Бога. Зайд каза, че аз тичам далеч от наказанието на Бога и не искам Бог да се ядосва от мен. И аз нямам сила за това. Това той питал, че освен това, може би да казваш за другата религия. Той каза, този евреин каза, че аз това знае, че човек да вярва в един Бог, да е ханиф. Зайд питал, какво е ханиф? Той каза, че религията на Ибрахим. Той не беше евреин или християнин. Той само служи се пред един Бог. Тогава Зайд изляза оттам. Отиде при един християнин ходжа. Сато питал на него. Той каза, да не станеш на нашата религия. Иначе Бог ще прокълни на теб. Зайд каза, че аз тича от прокълнението на Бога. И аз нямам сила да имам наказанието на Бога. И аз нямам сила за това. Ще ми разказва за другата религия. Той каза, аз само това зная, че човек да е ханиф. Зайд питал, какво е ханиф? Той каза, че религията на Ибрахим. Нито той беше евреин или нито християнин. Той само служи пред Бога. Когато Зайд за Ибрахим алейхиссалам мисли за неговото мисли, тогава той излязъл оттам и когато дойде в полето, той вдигнал двете си ръце и каза, че о, мой Бог, аз свидетелствам, че аз съм на религията на Ибрахим. Зайд бин Амр дойде в времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, но той почина преди пророк саллаллаху алейхи ва саллям да стане пророк. Аз Амр бин Рабия каза, че Зайд бин Амр търсеше религията и той е християнството и еврейството и също той отказал от идолите и той беше различен. Имаше разногласие с народа си и тези идоли, за които техните дядовци вярваха, той ги изоставил.
и той не ядеше тяхното колене. Един път той каза, че аз имам разногласие с народа си. Аз ще подчинявам религията на Ибрахим. На когото той служеше, че пророк Ибрахим алейхиссалам, аз ще служа пред този Бог. И който се молеше към този кибла, и аз съм от народа на Исмаил и чакам за един пророк. Но зная, че мисля, че няма да имам неговото време, че да вярвам в него и да казвам, че той е истинския пророк и да свидетелствам, че той е истинския пророк. О Амар, ако ти ще имаш времето на този пророк, кажи моето салам на теб, на него. Амар каза, че когато пророк съм дойде, аз станах мусулманин и тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него казах съобщението на Зайд бин Амар и дадох поздрав салам на него. Пророк съм дал отговор на салама и на поздрава и за се моли за него, каза, че аз гледах на него, че той е в раята така, че той докосваше своите дрехи. Зайд бин Амар имаше се гордеше за, че той вярва в един Бог. Асман бинт Абу Бакър каза, когато не беше мусулманин, че аз гледах на Зайд бин Амар, че той стоеше на Каба и казваше, о хората на Курешите, кълня се името на Бога, че от вас няма никой, който вярва в религията на Ибрахим, освен мен. И Зайд не убиваше своите дъщери, както другите хора живи погребиха своите дъщери. Когато той знаеше някой човек иска да убива своята дъщеря, той забраняваше на него. Казваше, аз ще дам пари на теб. Това той вземеше теб, когато ти я порасваше и казваше на нейна баща, ако ти искаш, че аз ще дам на теб, ако искаш, че аз ще правя нейната сватба и ще дам парите на нея. В другата традиция, Асма бинт Абу Бакър каза, първата традиция беше от Бухари и другата традиция от Асдул Габа, книгата на историята. Асма бинт Абу Бакър каза, аз на Зайд бин Амар бин Нуфел, той стоеше с гърба си към Каба, той казваше, о хората на Куреша, кълня се името на Бога, който има живота на Зайд, че освен мен никой от вас има религията на Ибрахим. Той казваше, о Бога, че аз да знам истинския начин да служа пред теб и аз да се моля пред теб. Но аз не зная тези начини. Тогава той правеше sajde на своите ръце. Сайид бин Мусайяб каза, че Зайд бин Амар почина пред пророк саллаллаху алейхи ва саллям да стане пророк пред 5 години. Тогава Курешите строиха хана Каба. Той, когато почина, той каза, че аз съм по религията на Ибрахим. Аз Зайд бин и за Зайд беше, но разказах за неговата баща и синът, който има място в исляма и добрините на баща. Той също има неговото име в историята, за това тук разказах. Защото тези традиция има в книгата Бухари. И сега за Хазрат Саид бин Зайд ще разказвам за него. Един път Хазрат Саид бин Зайд и Хазрат Умар бин Хаттаб отидаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и питаха за Зайд бин Амар и баща на Хазрат Саид. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нека Бог да прощава на Зайд бин Амар и да бъде милостив с него. Той почина по религията на Ибрахим. И след това, когато мусулмани разказаха за Зайд бин Амар, търсиха прошка и милостта на Бога за него. В друга традиция пише, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям запитаха за него за Зайд бин Амар, той каза, че той ще стане като един народ в страшния съд.
както преди разказах, че Саид бин Зайд беше зет на Умар и сестра на Саид беше жена на Умар, Атка бинт Зайд. Саид бин Зайд и неговата жена Фатма бинт Хаттаб, те станаха в началото на мусулмани. В началото станаха мусулманин. Те преди пророк Сасан да влиза в Дария Аркам, те вярваха. И Саид, неговата жена, както преди ви казах, и стана начин, че Умар стана заради нея мусулманин. За Хазрат Хабаб бин Арт разказах тази тема, но тук за Саид има, за него пише, за тук накратко ще разказвам тук също. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в книгата Хатмун Набиин пише, че Хамза вярва в няколко дни в исляма. И мусулмани Бог дал една друга благовест на мусулманите. И един друг човек, който беше голямия враг на мусулманите, той стана мусулманин. Умар беше много строг, но то беше при него, но враждебността на исляма, той стана по-строг. Преди исляма на бедните мусулмани, преди това, че те вярваха в исляма, той даваше много болки. Един път той мисли, че аз давам наказание на тези хора, те не отказват и те са много твърди във верата си. Дано да не стана така, да убивам на основатели на тази религия. Затова той изляза от къщата си. По пътя някой пита, че вземайки сабия, къде отиваш? Той каза, Умар каза, аз те убивам на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, преди вземе новина за своята къща. Това сестра и зет е са мусулманин. Тогава Умар веднага той се върна обратно и отиде в къщата на сестра си. Когато пристигна там, вътре той слуша някой рецитира Корана. Хабаб бин Арт с много добър начин рецитираше Корана. Слушайки този глас, Умар стана по-ядосен. Веднага отваряйки вратата, той влиза вътре и имайки тази звук, Хабаб скрива себе си някъде. Фатма, която е неговата сестра, веднага скрива листата на Корана някъде. Умар каза на Фатма и на зета си, Саид, че слушах, че вие отказахте от религията си. И казвайки това, той иска да удари на Саид бин Зайд. Фатма дойде вътре да пази мъжа си, но това, което нападение беше толкова силно, че Фатма дойде вътре и тя стана ранена. И заради рана Фатма стана, имаше кураж, тя са много висок глас каза, че да, Умар, ние станахме мусулмани, каквото искаш да правиш, но няма да изоставим исляма. И слушайки думите на сестра, слушайки тези думи, тогава той гледа на Умар, че сестра му беше ранена и имаше много, тичаше кръв и от лицето излизаше кръв. Гледайки това, това действа на сърцето на Умар. Той веднага каза, дайте да чета тези листа, които ви рецитирахте. Фатма каза, не така. Защото ти ще унищожаваш тези листа. Умар каза, не, няма да правя така. Ще ти върна.
Фатма каза, пак няма така да показвам на теб така. Първо да измиеш, след това да гледаш. И когато той се капил, и Фатма дал на него тези листа на Коран Карим. Той когато гледа на главата бяха тези стихове, началните стихове. И Умар той рецитираше тези думи. Когато той започва да рецитира, той беше истинско сърце. Беше също молитвата на пророка. И всяка дума влизаше в неговото сърце. И четейки, когато пристигна на този стих, тези две стихове, аз съм единственият създател на този свят. Няма друг, на когото да се молите. Трябва да се молите на мен. И винаги споменавайте на мен с молитвите си. Гледайте, това време ще дойде скоро, което не е показано на вас, че всеки човек да има награда за това, което той е вършил. Когато Умар рецитирал, неговото очи отвориха, бяха отворени и веднага той каза, че колко е хубаво, колко чисти са тези думи. Хубав, когато слушал тези думи, той беше скрил, той изляза навън и беше благодарен на Бога и каза, и тази промена, която ти имаш, това е молитвата на пророка. Кълня се името на Бога и вечера аз слушах, когато той се молеше, че о мой Бог, Умар ибн Хаттаб или Амр бин Хашам, Абу Джахл, един от тях дай на мен да приеме исляма. Аз Умар, когато слуша тези, каза на Хабаб, кажи на мен къде е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И той имаше сабия в ръцете си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Дари Аркам явеше. Хабаб каза, че адреса на Дари Аркам, Умар отиде там. Той със силно тропи на вратата. Последно врата гледаха, че Умар стои с сабията си. И гледайки, те не отвориха врата. Пророк саллаллаху каза, че отворете врата. А там за също каза, той беше там, че отворете вратата. Ако е дойде с добро намерение, това е добър. Ако не е така, тогава ще го убия с неговата сабия на него. Отвориха врата. Аз Умар с сабията влиза вътре. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Умар с какво намерение си дошъл. Той взе неговите дрехи и Умар каза, че аз искам да стана мусулманин, о пророка на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато слушал тези думи, с радостно каза Аллаху Акбар. И така другите последователи с толкова висок глас казаха Аллаху Акбар, че Бог е велик, че в долината на Мека пристигна този глас. Това беше за Сейд, който вярва мусулманин, стана мусулманин. А Зейд беше от първите преселваните хора. В Медина за Рафа бин Мунзир той стана, който беше брат на Лугаба. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той прави събрати на него Рафи бин Афик или Хазрат Убай бин Каб, друга традиция пише, Сейд бин Зайд не отиде в битката Бадър, но пророк съм дал имущество на него. За това аз на тези последователи, че пророк саллаллаху брои на тях или те участваха, или в някакъв начин пророк саллаллаху им дал част и те са в тези последователи, които участваха в битката Бадър.
в битката Бадър. Той за това не е участвал. Хазрат Тала бин Убайдулла там разказах. Тук много важно пак да разказвам. Хазрат Зейд две-три месеца минаха. Тук е важно да разказвам пак отново. Хазрат Сейд бин Зад за това не е отишъл в битката Бадър. Разказват, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато от Сирия изляза караван на Курайша от Медина, преди 10 дни на Тала бин Убайдулла и Сейд бин Зайд казаха да докарват новина за този караван. Те двама пристигнаха в Ора, едно място. Там те останаха, докато че караван отиде до там, минава до там. Ора е едно място, Хиджаз и Сирия, и преминаваха караваните от там. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Ала и Саид, преди да пристигнат в Медина, имаше тази новина, че караван отиде от там. Те не искат да идват тук. Той извикал на своите последователи и курайшите излязоха, но този караван до океана не дойде към Медина. Когато караван минава оттам, нямаше новина, за че беше пристигнал новина, че караван е заминал оттам. Тогава той повикал, пророк съм повикал на последователите и излязоха за караван. И караван беше до океана и много бързо излязоха. И денонощно те премениха своята път и на този път, където те искаха да преминават, те отидоха до океана. Тала бин Убайдулла, Саид бин Зайд излязоха за Медина, че те да съобщават на пророка за каравана. Те двама не знаеха, че пророк е излязъл за битката Бадър. Те пристигнаха в Медина, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше война с курайшите в Бадър. Те също пристигнаха до пророка саллалаху, излязоха от Медина. И когато пророк се върна от Бадър, се срещнаха от 12 мили от Таван, където има много хубави кладенци с хубава вода. Пророк саллалаху изоставил там за малко. Това беше другия караван, но и друго войска, който дойде да нападне на Медина, това беше другата войска. Тези хора се срещнаха с пророка саллалаху неговата войска. Пророк саллалаху за това излязъл да гледа на другия караван. Те не знаеха, че една войска също идва. Там разказва, че за Талха и Саид не участваха в битката, но пророк саллалаху от умишеството на Бадър дал една част на тях също и те двама. Те са участващите в битката Бадър. А Саид бин Зайд от 10 късметливи хора и един от тях, на който пророк със своя език в този живот каза, че те ще влизат в рая. Хазрат Абдурахман бин Ауф каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, Абу Бакър, Умар, Усман, Али, Талха, Зубайр, Абдурахман бин Ауф, Саад бин Аби Вакас, Саид бин Зайд и Абу Убайда бин Джарах, и рецитирайки тези имена каза, че те ще влизат в рая. А Саид бин Зайд каза,
че за 9 хора свидетелствам, че отиват в рая, за 10 човек си казвам, тогава няма да върша грешка. Те казаха, че как? Той каза, че ние бяхме в планината Хира и то търпеше. Тогава пророк Сърсъм каза, че оставай Хира, на теб един пророк и садик и шахид. Те каза, че тези кои са 10 хора? Саид бин Зайд каза, пророк Сърсъм, Абу Бакър, Умар, Усман, Али, Талха, Зубайр, Саад и Абдурахман бин Ауф. Каза, че кой е 10 човек? Саид бин Зайд каза, че аз съм. Саид бин Джубайр каза, че аз Абу Бакър, Умар, Усман, Талха, Зубайр, Саад, Абдурахман, Саид бин Зайд. Те стоеха пред пророка Сърсъм, защитаваха на пророка и в молитвата стоеха след него. Хаким бин Мухаммад разказва от баща си, че той пишеше стиха на Корана. Умар бин, когато в Сирия имаше война, Саид бин Убайд, той беше офицер на Убайда и за Дамишк нападението. Той с много добър начин воюва там в битката за Саид бин Зайд. Той беше гувернер на Дамишк, Дамаскус. Той пише на Убайда. Той пише, че аз не мога да правя така, че вие да воювате, правите джихад и аз няма да воювам. Затова изпратете на някой друг човек, аз искам да пристигам до вас. Тогава Абу Убайда, не искайки така, но Язид бин Абу Суфян го изпрати. И за Саид бин Зайд пак участва в битката. Саид бин Зайд имаха много революции, имаха много войни. Заради своите молитви той не участва в такива кафки, но каквото той знаеше, свободно той разказваше своето мнение. Аз Усман стана мъченик. В джамията Куфа той казваше, че каквото вие отнасяхте с Усман, ако Охот ще падне, това не е чудо. Един ден в Куфа джамията Мугира бин Шуба и против Али каза нещо. Тогава Саид бин Зайд каза, о Мугира бин Шуб, о Мугира бин Шуб, аз на пророка Сърсъм разказвайки това слушах, че те ще влизат 10 човека в рая. Един от тях беше Али. Аз Саид бин Зайд беше, неговите молитви бяха прияти в Бога. Някой обвинява него, че той взе неговата земя. Аз Саид бин Зайд неговата земя. Другата земя беше на една жена. Арба бинт Увайс, той от Муавия, гувернер на Медина. Марва бин Хакам обвинява там, че Саид жестоко взе моята земя. Ван изпрати някои хора, за Саид отговори, че какво вие мислите, че аз на пророка Сърсъм слушайки това, че ще правя жесток, че ако някой ще вземе една ръце земя в страшен съд, той ще има наказание от Бога. Ако Арва сега лъже, тогава той няма да почине, когато тя ще стане сляпа. И неговата гроб ще стане нейната кладенец. Арва първо стана сляпа и след това тя падна в кладенеца си и така тя почина. И хората на Медина казваха, че Бог да послепи на теб, както той послепил на Арва. Саид бин в 50 или в 51 хиджри
той беше 70 годишен в деня на петък. Някой казва, той беше 70 годишен. Той беше по-възрастен от 70 годишен. В мястото на Акик той живеше там. Акик има много долини. Най-хубава долина е в до Медина, Акик. Който в север Медина. Друга долина и другите всичките долини идват в тази долина. Абдулла бин Умар готвеше за петък. Когато той слушал новина, че Саид почина, той не отиде за петъчна молитва. Веднага той отиде към Акик. Асад бин Аби Вакас и измие негото тяло вземайки и докараха в Медина. Това е Абдулла бин Умар и водил неговата джаназе и в Медина погребиха на него. В друга традиция Абдулла бин Умар, когато слушал, че Саид бин Зайд почина, той приготвяше за петъчна молитва. Той не отиде за петъчна молитва, отиде към него, измие негото тяло и води неговата джаназе и парфюмирал негото тяло. Айша каза на Саид бин Зайд, Саад измие негото тяло и пак прави измие своето тяло. И когато излязъл дома, каза, че Саид бин Зайд не се капих за това, че капих на него. Заради топлина се капих. Абдулла бин Умар води неговата джаназе, Асад бин Аби Вакас, Абдулла бин Умар, двама, че те поставиха неговото тяло в гроба. Саид бин Зайд в различното време прави 10 сватби и от тези жени имаха 13 момчета и 19 момичета. Кратко ще разказвам. Абдурахман бин Ауф. Абдурахман бин Ауф в времето, когато не мусулман Абдемар беше. И в друга традиция Абдул Каба беше. Преди, след това, когато стана мусулманин, променяйки името, пророк съсам дал името на Абдурахман. Зора бин Калаб беше неговото племе. Сала бин Асим каза, че Абдурахман бин Ауф имаше хубави очи и висок нос беше и неговите зъби бяха дълги и имаше дълга коса. Шията беше дълга и ръцете бяха много силни, дълги пръсти и беше хубав човек. Абдурахман беше висок и той имаше бял цвят, имаше много хубаво лице. Той не сложеше цвят на брада си, че той куцеше, защото че след Ухуд, в битката Ухуд, той беше ранен. Абдурахман бин Ауф беше от тези 10 последователи, на когото имаха блага вест, че ще влиза в рая. Той беше в 6 човека на Шура, комисията, за който Умар избирал да избират халифа. Каза, че тези хора са онези. Пророк саллаллаху беше радостен от тези хора, когато почина. Абдурахман бин Ауф след Амар Фил той се роди. Абдурахман бин Ауф беше от тези хора, които във времето, когато не бяха мусулмани, не използваха алкохол. Абдурахман бин Ауф в началните 8 хора беше, които приеха исляма, когато пророк саллаллаху отиде в Дария Кам и проповядва там. Преди това той прие исляма чрез проповедта на Абу Бакър. Абдурахман бин Ауф 2 пъти приселил към Хабша. В Сахих Бухари пише, че Абдурахман бин Ауф каза, че когато ние че пристигна в Медина, тогава пророк саллаллаху на мен и на Саад бин Раби ги прави събратия. Тогава Саад бин Раби каза,
че аз имам повече поред ансарите. Това разказва Саад бин Раби също, но тук пак разказвам. Затова половин пари ще ви дам и от двете дъщери, на когото ти харесваш, ще ти дам. Когато тя ще мине неговото време, ти да правиш сватба с нея. Тогава Абдурахман каза, че Саад, нека Бог да даде бъркат на теб в твоите пари и деца. Аз не искам това. Тук има ли пазара, където има търговия? Саад каза, че Кенка има пазар. Абдурахман, знаейки това, отиде там сутрин и прави бизнес там. И масло той продал там и вземайки това, той дойде пари за Саад. И така всяка сутрин той отиваше в пазара и правеше бизнес там, каквито пари той имаше там. След малко време, че Абдурахман дойде и той имаше съвет на Зафран, пророк съм питал, ти дали прави сватба? Той каза да. На кого? Той каза, че една жена на Ансар. Колко пари си дал сестра? Че малко злато. Пророк съм каза, че прави велима. Покани на хора на дано да една, да колиш едно огне. Турбан каза, че аз гледах в такава време, че когато взех един камен, че мислех, че тук долу ще има злато. Толкова имаше бъркат в неговия бизнес и търговия. Абдурахман бин Ауф в битката Бадър, Охуд, във всичките битки той участвал с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Разказвайки битката Бадър, Абдурахман бин Ауф каза, че в битката Бадър стоих, че надясно и наляво гледах. Какво гледам? Че две момчета от ансарите стоят, които са малки. Аз желаех, че днес да съм в такива хора, които бяха по-силни от тях. Един от тях каза на мен, Чичу, ти знаеш ли кой е Абу Джахл? Аз казах да. Но какво имаш работа с него? Той каза, че той пътуваше на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И клянся се името на Бога, който има моя живот, когато ще го гледам. И аз ще убивам на него. Някой ще умре или той, или аз. Аз много се очудих, Абдурахман каза. И другия докосва ръцете си, така пита. След малко аз гледах Абу Джахл. Той вървеше в хората. Аз казах, че той е твоя враг, на когото вие търсихте на пътях на мен. Слушайки това, веднага вземайки своите саби, отидоха към него и толкова биха на него, че той беше убит. И те се върнаха при пророка съвсем, съобщаваха на него. Пророк съм пита, кой от вас? Двама казаха ние. Той каза, че вашите сабия измихте. Те казаха не. Пророк съм гледа сабите. Тогава пророк съм, вие двама убихте на него. Негото имущество, Муаз бин Абу бин Джаму ще вземе. Те имаха името Муаз бин Афра и Муаз бин Амр бин Джаму. Това е традиция на Бухари. За убиването на Абу Джахл преди разказах, пак ще разказвам, че в няколко традиции пише, че синове на Афра, Муавиз и Муаз убиха на Абу Джахл. Някой казват на Абдулла бин Масуд, че той убива на Абу Джахл. Имам ибн Хаджар така каза, Муаз бин Амр, Муаз бин Афра, след тях Муаз бин Афра също нападна на него. В тълкуване на Бухари, Фатул Бухари пише, разказвайки това, Муслим разияллаху таала анху каза, така каза, че Абу Джахл, който беше глава на всички семейства на Курейшите, когато той командваше войската, Абдурахман бин Ауф, който беше добър командър, каза, че аз гледах две момчета, дясно ляво, които бяха на 15 годишни. Гледайки на тях, казах, че днес няма да имам време да убивам хубаво.
Виждам хубаво. Имам две неопитни момчета надясно ляво, които не знаят как да воюват. Муслим Ауд каза, че Абдурахман каза, че така мислих, че надясно, че момчето докосва на мен. Аз гледах надясно и той каза, Чичо, че слушай на мен. Искам да казвам на ушите ви, че да не слуша другото момче. Той каза, че аз ушите си правих към него. Той каза, че кой е Абу Джахал, който на пророка саллаллаху алейхи ва саллям даваше много болка. Чичо, искам аз да го убивам. Абдурахман каза, че той не свърши своите думи, че наляво докосва момчето, когато се навежда към него. Той също каза тези думи, че Чичо, кой е Абу Джахал, който даваше болка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Искам да го убивам днес. Като Абдурахман бин Ауф каза, че въпреки това, че аз бях опитан воинен, аз не мислих това, че Абу Джахал, който е командър на войска, който стоеше в войниците, аз да го убивам. Въдигнах ръката си и двама веднага казах на двама, че този човек, който има железни брозни дрехи и около него има много силни войници, той е Абу Джахал. Аз исках да им разказвам, че вие децата не можете да го убивате. Абдурахман каза, че моята ръце не паднах долу, както те двама веднага нападнаха на Абу Джахал. Абу Джахал пред него Икрима стоеше, който беше много опитан воинен, но тези момчета на ансарите толкова бързо нападнаха, че никой не знаеше защо те напредват и веднага нападнаха на Абу Джахал. Те пристигнаха до защитници на Абу Джахал. Те нападнаха в линиите на куфарите. Те пристигнаха до войниците и там, които войници бяха, те не можаха да убиват на тях. И един човек нападна и той режи ръка на човек. Но нези, които бяха готови да дадат своя живот, те какво и беше една ръка за тях. Както един камък пада от планина, те два нападнаха на Абу Джахал. И преди война да започва, те убиха на Абу Джахал. Абдулла бин Масуд каза, че в края на война отидох там, където Абу Джахал беше ранен. Аз питах как си. Той каза, че ще умирам и с нехубаво желание ще умирам. Но съжалявам, че малките момчета убиха на мен, правиха на мен. Хората на Мека мислиха, че хората на Медина са много нищожни. Той каза, че малките момчета на ансарите убиха на мен. След това каза, че аз имам много болка. Абу Джахал каза на Абдулла бин Масуд, че много имам болка. Можеш ли да прави добрино, че да убиваш на мен с сабия си, но така да убиваш, че шията ми да стане дълга. Защото един командър е онзи, който на шията има дълга. Аз Абдулла бин Масуд прие неговата думи, че да убиваш на него, но той режи неговата шия до лицето му. И така не изпълни неговите думи за жетвата, че как тези деца с пророка саллаллаху алейхи ва саллям имате обичаха и те искаха да наказват на врагове на пророка саллаллаху алейхи ва саллям.
Муслим Мауд разказва за тази случка. Преди 2-3 пъти разказах, но пак тези ятви бяха, този обич беше, те всички обичаха на пророка саллаллаху, че дадоха своите живот по пътя на Бога. Хазрат Раба Минов, следващия пред сесията молитва ще разказвам повече за него. ये कुर्बानियाँ थीं, ये मोहब्बत थी और ये इश्क था उन सब का हसन से, जिसकी वजह से उनको अपनी जानों की परवाह नहीं थी. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का जिक्र जो है बाकी इंशाल्लाह आइंदा करूँगा. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.